Здравейте, приятели, добре дошли в канала. Днес ще направя риболов на река Искър, като стартирам на същото място, което стартирахме и предния риболов, който ловях с Стефан и успяхме да фанем две много добри риби. Миналия път се качихме нагоре по течението, като този път ще сляза надолу да видя какви са местата. Не съм бил надолу в този участък. Ето тук на точно това място с може би трето хвърляне успях да закача една малка штука за гърба, хора. Водех си ето този силикон, супер маничък силикон, водех го, усетих тупване, засякох и видях, че съм закачил штукичката за гърба. Ще видите кадри от улова и след малко. А сега, без да губим повече време, пускам се надолу по реката. Вие ми пожелайте успех. Приятно огледане! Ой, ето. Ето е, хора. Штука за гърба. Штучка за гърба. За гърба хванахме тази штучка. Много мощна, въпреки че е супер мъничка. Еба сирано да те прави. Еба сирано да те прави тази штука, хора. В момента, в който види кепа, виждате какви рано да прави. Вътре. Хванахме. Еми избяга. Откачи се в кепа и изкочи. Тук са се събрали много риби. Пред мен има пасаж с някакви риби, но не мога да видя какви са. Ой! Ой, има худър от много хубава риба. От много хубава риба има худър, хора. Не съм сигурен, но май беше кефал. Само щипна силикона и не успя да се закачи. Дали ще има още някой. Е, тук да ставам зад този клон и ще се опитам да ги хвана. Оп! Отново има худър. Само че щипват страшно лекичко. Пощипват приманката само. Явно не я налапват. Ето отново. Костури ли са това, бе? Ето пак. Приятели, тези рибки щипват страшно лекичко, точно като костурчета. Оп, ето го. Ето го. Фанах рибка. Да, кефалчета с това.
Пълно е с ето тези древосъци. Стой, Мире. И се закачи от външната страна на устата. Стой де. Качвам го и го мятам ето там назад, за да не изплаши другите. Сега тук трябва да си намерим път през храстите. Къде да мина. И по възможност да не си късам гъщеризъм. Сега, приятели, точно тук срещу мен виждам една риба изядена наполовина. Ще видя откъде да мина, за да мога да ви покажа за какво става въпрос. Я да видим сега каква е тази риба. Стига, бе! Вижте, приятели! Костур, огромен костур. Огромен костур изяден. По принцип това нещо може да го причини видра. Тук не знам дали има видри, обаче гледайте какъв голям костур изяден през средата с откъсната глава. И той е изяден съвсем наскоро. Жалко за хубавата риба. Според вас от какво може да е това? Според мен видра го е изяла този костур. Въпреки че не знам дали има видри тук. И тук, хора, слагам край на днескашния риболов. В началото хванах една случайна штукичка, след това намерих място с страшно много малки кефалчета и оттам хванах едно. И в следващите час и половина не се случи абсолютно нищо, като виждате в момента на какъв страхотен вир се намирам. И нямаше абсолютно нищо. Силикони мятах, бобери мятах, дълбоко газещи, но абсолютно нищо не излезе от тук. Така че ако ви е харесало видеото, оставете един лайк, абонирайте се за канала с камбанка и до нови срещи!